Здравейте, казвам се Крум Димитров и представям проекта на Сир Токио. Проблема, който атакуваме, го има във всеки голям град. Това са паркираните по тротуарите и улиците автомобили. Тези автомобили превземат улиците, градинките, детските площадки, въобще те са навсякъде. И когато се появи някъде празно пространство, то след малко е заето автомобил. Тези коли пречат на всички, пречат на пешеходците, пречат на майките с детски колички, на възрастните хора, на децата, на учениците, пречат дори на пътуващите автомобили, пречат сами на себе си. Нашето решение е да паркираме тези автомобили във въздуха. Сега ще ми го покаже колегата. Така нарекохме това SkyPark. SkyPark е стационарна хидравлична машина за паркиране високо във въздуха. Просто идеята тръгна от там, че тези коли няма какво да ги правим и трябва някъде да ги сложим. И най-близкото пространство беше високо във въздуха. И това е така се роди идеята. Как работи SkyPark? SkyPark, първо автомобила, платформата се сваля долу, автомобилът се качва на самокот на нея, паркира се надежно, след това хидравличната ръка повдига автомобила с платформата, с въртеливо движение леко изнася така настрани и горе се паркира надежно, вече и стабилно. Така. Съществено е, че шофьора паркира пак там, където е свикнал да паркира. Защото алтернативите са обществени паркинзи или прикаляш там 10 минути няколко да намериш къде да паркираш. И вече паркираният автомобил не взема това място обществено, което взема на земята. Така, автомобилът се взима директно от улицата. След неговото паркиране тя е свободна за движение на автомобили. Паркираш точно там, където трябва, където имаш работа, където живееш или където работиш. SkyPark взема около 10 пъти по-малко пространство от това на паркиран на улицата автомобил. За движението е хидравлично, скоростта му на движение е 0,15 метра в секунда. За паркиране на един автомобил се е необходимо около 2 минути. Въпреки че е последна дума на техниката, за SkyPark най-важно е безопасността и надежността. Затова при проектирането му сме избирали системи, които са доказани като надежни. Като цяло завършена машина, SkyPark се произвежда в заводски условия. Конструкцията е монолитна. И тук е важно да отбележа, че 99% от частите в SkyPark са от български производства. Така, за монтажа на тази машина, на мястото, което ще се монтира, е необходимо само да се направи фундамент и да се осигури захранване на монофазно или трифазно. Той се доставя с кран и се монтира за няколко часа. Това не е нещо сложно като съоръжение или скъпо и така нататък. Най-важното са резултатите от присъствието на SkyPark в градската среда. Ефектът върху улицата може да се постигне само с един SkyPark, защото под него вече не може да се паркира. В смисъл, това пространство отдолу е освободено за нещо друго. Подчертавам, това е важно, че ние не освобождаваме мястото, за да се паркира друга кола отдолу и да стане по-зле. Де-факто това място го освобождаваме за всякакви социални дейности, за хората в квартала, на улицата, за каквото могат да го използват за каквото искат общо взето с така. Напомня да се придържа към текста. Така. Значи, ако искаме да увеличим ефекта от SkyPark, просто добавяме още една машина. Още не е задължително да се сложи голяма инвестиция в началото, може с една, след една година още една да се сложи и така нататък. Другото предимство, то е съществено, е, че SkyPark може да се демонтира и монтира лесно.
ако ми напомня, че малко приключвам. Монтира се на място и се монтира на друго. Ако се правят някакви промени или ако е необходимо някъде повече 3 машини се инсталират, не е проблем това. Резултатите от присъствието на Skypark ще са много и различни. Улицата се променя визуално, между блоковите пространства се променят, улиците ще станат по-безопасни. И така променяме лицето на града. Кой ще се възползва от най-много от това нещо? Най-много ще се възползват веднага децата, естествено за игра. Възрастните хора ще се предвиждат по-лесно, ще се подобри социалната среда на улицата, защото хората ще прекарват повече време там. Когато пространството е освободено от автомобили, на други хора ще им хрумнат невероятни идеи как могат да го използват. Ние вярваме в този проект. Надявам се и вие да повярвате в него. Благодаря.